никой не взима отношение. Както от страна от областна администрация, от общински съвет, Гърмен, така и от държавата. Вече 18 месеца не се извършва абсолютно нищо. Пускаме писма до регионалното, до областната управа, пуснахме жалба до прокуратурата. Прокуратурата ни има отказ от 18 октомври да възбудят производство. Нямаме отговор от прокуратурата. Пуснахме му обадени да препис за този отказ. Отрана прокуратура ни отказаха да ни дадат такъв препис. Тук не се случва нищо, но в ромското гето се случва. Да, тук не се случва нищо, но в ромското гето се случва. В ромското гето, вместо да се барят законните постройки, се строят нови. Какво още искате вие в този референдум? Какво ще бъде въпросът? Вижте, сега референдума е на жители от село Марчево. Там си има инициативен комитет. По-подробно може да ви запознае господин Марчев. Той е председател на този инициативен комитет. Запознате много добре човека. Просто да си изложим това, което искаме да кажем на медиите. Има и нови моменти, нали, свързани с това бездействие. Не сте разбрали най-вероятно още, но е добре да се запознаете с това, че горе се оформя една епидемия от хепатит А. Има вече повече от 8 хоспитализирани, не знаем още колко заразени. Никой не уведомява нито училище, нито друго, все пак хепатит А е достатъчно заразен, контактно и така нататък. Тези неща не се оповестяват. Те са резултат от бездействието. Онези хора също живеят при крайно лоши условия и това бездействие, освен че е вреда на всичко, защото насърчава беззаконното поведение тяхно, така създава и предпоставки ето за такива неща. Така че искаме на тези неща да обърнем внимание. Ако вие имате желание също и като медии да ги отправите и към тези, от които зависи. Ние сме гражданско сдружение, което има обществен интерес да не се допускат такива неща, както да продължава незаконно строителство, което е установено многократно. Има съдебни решения за това нещо. Единственото нещо, което получаваме от всичките институции, е, че трябва някой да свърши работа. Този някой е идентифициран. Това е кмета на общината, който има възложено с решение на Министерски съвет от преди 18 месеца да намери къде да настани тези хора, които живеят незаконно, на незаконно място, с незаконни постройки. Кмет казва единствено, няма къде да ги настаним. Това не е отговор на кмет. Първото, за което след като установил, че общината няма къде да ги настани, държавата го е задължила, ние искаме да видим какви стъпки предприема. Трябва да иска съдействие от държавата, от областна управа, да се види къде може да се настанат тия хора. Тяхното ненастаняване води до такива неща. Хепатит, утре и други неща. Никой не знае колко. Значи ние не знаем точно кои, но знаем колко хора има в момента диспансеризирани в инфекциозно отделение в болница в Оцелочи. Но не знаем точно какви са измеренията на този проблем. И не е само този проблем. Преди два месеца в медии, тук местни излезе също така едно съобщение, което предизвика достатъчно основания за така съмнение, че челният опит от Кремиковци се опитва да се приложи и в други населени места в общината. Това е въпрос за село Дъбница. Там има ромска махала, която се опитва да се разшири по незаконен начин да се превърне в гето. Това нещо са потули на наши въпроси, нали, какво става там, какво се случва и в отговора нищо не се случва. Като очевидно, че беше стигнало и до местни медии това нещо и те го разпространиха тази информация. Но в момента, когато се опиташ да вземеш информация какво точно става, казва нищо не става. Значи, това са отговори от община, която е получила награда преди две години за прозрачно управление. Наши писмени, съвсем законни искания не се предостави информация, остава без отговор. Това нито е прозрачно управление, нито е компетентно управление. Визирайки всички тия мерки, които очаква обществеността от тези хора, които са избрани да вършат някаква работа, защото ние не виждаме каква работа се върши. Никаква работа не се върши. И тук, ако трябва да преминем на това какво прави Общинския съвет, Общинския съвет откровенно не се изпълнява задълженията. Хората от село Марчево, в чието землище е това гето Кремиковци, искат да проведат референдум против предложението да се прави подробен устройствен план. Тоест това предложение, с което сте запознати, защото ние сме запознавали и институции, и медии с това предложение на кмета да се предприеме подробен устройствен план, тяхната цел
е да се разпределят тези парцели и да се предложат на циганите там да ги закупят. Това нещо влиза в пряк разрез с закона за устройство на територията, където казва, че не може да се прави ПУП с цел узаконяване. Тези неща са ясни. Когато поставим този въпрос, те казват, ма той не е с цел узаконяване. Добре, с каква цел и кое налага там да се прави ПУП? Значи тези въпроси са повдигани, няма адекватен отговор, защото точно там ПУП. Общината има и други имоти в цялата община, където на нуждаещите се може да се предостави място. Но защото там обществеността е заинтересована да не е там да има това незаконно образование, което е наистина на пъпа на общината. В община Гърмен се опитва да се развива туризъм. Това нещо е на кръстопътя на туризъм. Там има по-скоро някакъв друг, може да има някакъв инвеститор да иска да направи нещо смислено. Не може да се прави едно разрастващо се гето, покрай което е изграден един път, който в момента води до селата Лещен, Горно Дряново и Ковачевица, който път също е незаконен, защото този път е направен частни имоти. През частни имоти, направен да заобиколи нелицеприятната гледка, която е в това гето. Този път също е незаконен, но този път също вече влиза под давление на разрастването на това гето. Нали? Какво ще правим? Ще правим постоянно обходни пътища и няма никаква яснота, перспектива. Как тази община, която ръчите все повече примерно на приходи от туризъм, как допуска едно такова нещо, примерно да се случва, да продължава да се разраства, нали, в общината и никой да не иска да вземе мерки. Има тотално отстъпление на всички институции. Нали? Иван Кренелев ви каза и за прокуратура. Ние не знаем вече какво да се обърнем. Затова решихме днеска да се свикат медии, които единствено могат да огласат това състояние на нещата, за да се размърдат тези институции в държавата. Те бягат от отговорността си, не искат да вземат мерки, да коригират проблема безстопанствено поведение на една община и на един кмет, които просто всичко друго правят, нали, но не и да си вършат задълженията. А вие запознахте ли кмета с вашето решение за референдум? Естествено, то е внесено в общински съвет, дори не само кмета, тъй като общински съвет трябва да вземе това решение. И то е направено по закона за пряко участие на гражданите в управлението, където при тях дори не се изисква те да го гласуват има ли няма, защото няма противозаконни неща. Те са длъжни да прегледат, да видят има ли нещо противозаконно в искането и да гласуват кога ще е референдума. Ние срещаме тук документирани изявления, нали, и пред медии, как общински съвет си казват, не може някакъв закон да му задължи какво да направим. Това просто някакви фрапиращи изказвания, показващи някаква тотална некомпетентност от тези хора. Заради което сега се води дело в административния съд в Благоевград. Първо, делото мина пред едночленен състав, сега се гледа на тричленен състав, тъй като това е изискването на закона. Стигаме до там вече 4 или 5 месеца, те да не искат да вземат умишлено, защото според тях знаят какъв ще е изхода и защото не искат да правят разходи за референдум, което е смешно. Законът не предвижда такива неща, дали да правим разход за референдум или да не правим разход за референдум, и защото ще знаеш какъв е резултат от референдума, няма да го направим, защото няма да ни хареса резултата на. Но надявам се, че съдът поне в Благоевград ще е достатъчно адекватен от. Чисто от законова гледна точка. Законът не предвижда обсъждане на този въпрос, нали, дали да има, след като е събран с повече от 10% от господавателите са в дадено населено място, дали да има или не. Въпросът е, че трябва да има и единствено общинския орган трябва да каже кога да е. Но не желая да го направят, просто да съдят, че няма да има референдум. Нали? Затова видяхме в съда. Областния управител го обжалва също и сдружението го обжалва като заинтересована страна. Какъв трябва да бъде въпросът на този референдум? Дали да се допусне изграждането на подробен устройствен план в местността Падарката. Колко души от Гърмен искат да се проведе такъв референдум? Референдумът касае село Марчево, тъй като тази местност е в землището на село Марчево. Тук е. Само жителите на село Марчево могат да участват в референдум. Съгласно закона за референдум. Елате на само кому. Ние сме спазили всички процедури съгласно закона за референдумите. Внесли сме в общинския съвет. И така, както каза, нали, Общинският съвет трябва да се произнесе и да насрочи дата за провеждане на референдум. А те взеха абсурдното решение с 7 на 6 гласа да не се провежда, което нямат това право по закон. Колко души от село Марчево иска да се проведе референдум? Всички, голямата част. Има инициативен комитет от 5 човека, които на подписка да са се подписали около 56 човека за провеждане на референдум. След като бъде проведен референдума, ще се види колко човека са за и против.
56 са доста повече. Точно за това да се види. 56 са доста повече от изискването. От кога съществува проблема с хепатита? Колко ми е известно, от две седмици. И са заразени предимно деца, така ли? Така слушам, че има заразени много деца, трябва да се обърнете към институциите, рези, болницата. Те нямат вода вкъщи, те нямат нищо. Болницата, но там е истинско гето, без всякакви нормални условия за живот. Без вода, без канализация. Те деца са обречени. И всичко е потънало в свинеката скочена. Няма как. Това е най-малкото, което да може да се случи, дано да не се случи по-голяма епидемия. Според вас те трябва да бъдат изцелени, а не да се търси вариант. Естествено, децата трябва да бъдат спасени. Според нас трябва всеки гражданин на Република България, без значение дали е кмет на село, кмет на община, да, или човек, който живее в гетото, да спазва законите. Ние за това искаме, съгласно закона, народа да каже какво трябва да се случи. Не мога да ви кажа. Само народа ще каже какво трябва да се случи, никой друг. Да се узаконява земята или да си селват. След като се проведе референдума, ще стане ясно какво трябва да стане и какво иска народа. В цял свят се провеждат референдуми. Нашата община не могат. Туби се, такива неща запълнят вода. Ви официално внесли документи за провеждане на референдум. Точно на общинския съвет. Да, внесли да в общинския съвет. Общинския съвет трябва да насрочи дата и датата не е насрочена. Антизаконно.